Жена, вакцинирана с две дози, получи невалиден сертификат от столична болница. Случай, който провокира много въпроси. Кой и кога трябва да издава сертификатите? Как изглеждат оригиналните документи и трябва ли да плащаме за тях? Всичко по темата след секунди в Посвети у нас. И още в новините днес. Президентът ще връчи утре втория мандат за съставане на правителство на Има такъв народ. На дълго заседание правната комисия в парламента обсъди по какви правила ще бъдат проведени нови избори. Има ми една часа и тя ще ме нападе. Напрежени конфликти между лекари пред столичната регионална здравна инспекция. Как северноафрикански престъпни групи успяват да източат банковите сметки на родни фирми? Те могат да манипулират данните до такава степен, че буквално на другия ден може да събудим собственика на моята фирма да е съвсем различно лице. Димитър Бербатов се кандидатира за шеф на Българския футболен съюз. В екипа му влизат бившите националисти Илиан Петров и Мартин Петров. Вие сте с централните новини на БНТ. Аз съм Марина Матева. Добър вечер. На Велики вторник. Здравейте. Аз съм Даниил Михайлов. Неуредици с вакцинационните сертификати. Жена, вакцинирана през март с две дози от AstraZeneca, получи документ, който не отговаря на критериите на Здравното министерство. А според електронния регистър, тя е вакцинирана само с първа доза. Така, почти месец след завършената имунизация, жената не може да получи валиден сертификат. Как изглежда той? Безплатен ли е? И кой и кога може да го издава? Алеша Шаламанов и Цанка Николова търсиха отговорите. Майя Стоянова избрала имунизационния пункт на Александровска болница. Получила първа доза AstraZeneca на 1 март. На 29 март ми бе поставена втората доза. На 1 април се обърнах към администрацията на болницата, за да не ми бъде издаден сертификат. Майя получава документ с логото на болницата на английски език. В него са вписани датите на имунизациите. Има и печат. Нещо като подпис, но не се знае кой го е издал. На въпроса ми, защо не ми се издава с QR-код, с императивен тон от кабинета на директора, ми бе отговорено, че Александровска болница издава такива сертификати. Не би трябвало, макар че тук сме малко все още в ничия земя. Това, което ние бихме искали да стане, да има единен европейски документ. Там е задължително да има QR-код, с оглед на това граничните власти да могат да направят проверка на достоверността на документа. От Здравното министерство обясняват, сертификатът е с утвърден формат и се генерира автоматично в пациентското досие след завършена имунизация, а документът изглежда така. Майя обаче още не може да го получи. Хилядите вакцинирани през 28 дни от януари до началото на април, преди да бъде поставен AstraZeneca под правилото 70 дни, сега сме заложници на компютърна програма и оставаме без сертификати. Незнайно и какви дати ще бъдат написани в тези сертификати. И макар, че Майя има две дози и дори документ за това, справка в електронния регистър показва, че тя е имунизирана само с една доза. Трябва да се яви за втора на 17 май. От Александровска болница отказаха интервю, но ни отговориха писменно. Поради доскорошното ограничение в един имунизационен регистър да се въвеждат втори дози на AstraZeneca преди 71-ви ден на вакциниране, на гражданите се издаваше документ от болницата, верифициращ поставянето на две дози от въпросния лекарствен продукт. Към момента системата позволява сертификат да се издава по-рано, т.е. веднага след прилагането на втората доза от въпросната ваксина. Уверяват, че още утре Майя може да получи сертификатът одобрен от здравните власти. Според последните промени в националния рамков договор, документът трябва да бъде издаден от лекаря или имунизационният пункт, поставил втората доза. Идват пациенти, които са насочени от различни лечебни заведения и са препратени към личните си лекари, за да им се издаде сертификат, който е в нарушение в договора. Тогава, когато не сме я поставили ние, личните лекари имат право да изискват заплащане за издаването на сертификат.
Според Николова, цената му зависи от решението на медика. От Здравното министерство твърдят, че сертификат не трябва да се плаща при никакви условия и напомнят, че всеки, който има електронен подпис, може да разпечата документа от пациентското си досие. А пред Столичната регионална здравна инспекция напрежение и опашки. Вчера лични лекари влязоха в конфликт с охраната. От клипове, разпространени в социалните медии, се вижда, че напрежението възниква след като млад мъж се опитва да мине пред опашката и да вземе ваксини. И днес пред РЗИ не мина без опашки и нерви. В Пловдив пък чакащите бяха пациенти. Карина Караниотова обобщава. На клиповете се вижда, че след 3 часа чакане на опашка за полагащите им се втори дози ваксини, личните лекари реагират остро на мъжа с червената риза, който се опитва да мине пред опашката. Отказват да го допуснат в сградата, а част от лекарите започват да бутат охраната и вратата. Конфликта възникна, когато дойде лице някакъв куриер, неизвестен за нас младеж, облечен с костюмче и пререди 3 часа опашка, хора без вода, без туалетна. Това са, освен че са лекари, това са и лечебни заведения и за тях не съдят лекари, съдят хора, които чакат за ваксини. Обяснението на здравната инспекция, че въпросният човек е дошъл да вземе ваксини за втора игла, които са били предварително подготвени и е нямал нищо общо с личните лекари. Становището на РЗИ се казва още, че вчерашното напрежение пред сградата е поради липса на организация от страна на личните лекари. Физическата разправа с охраната на РЗИ не подобава на нито един лекар или медицинско лице. Многократно директорът на Столичната регионална здравна инспекция доктор Пенчев разговари с съсловната организация за създаването на организация, но за съжаление до този момент няма такава. От липса на организация се оплакаха и днес лични лекари, на които отново им се наложи да чакат, за да вземат ваксини от РЗИ. Организацията е кошмарна. Това е... Значи може да се направи по съвсем различен начин. Най-малкото с график. Най-малкото и с заявка предварително. Да се знае, днес в толкова часа идвам за толкова ваксини и съм сигурен, че ще ги получа. Защото имаше случаи, в които се стои и не се получават ваксини. Току-що дойдох, горе има над 35 човека, не се спазват никакви противоепидемични мерки. Ще гледам да дойде на обяд отново да се опитам. Това ще е за трети път тази седмица, за тези два дни. Опашки, но от пациенти се извиха и пред РЗИ Пловдив рано тази сутрин. На 150 души по списък трябваше да им бъде поставена втора доза, но нямаха конкретни часове за имунизация. От 8 без 10, 9:30 започват и хората се изнервиха. И никакъв ред няма, просто... Дано по-нататък се организира. За сега никаква организация. Има списъци с всички лица, които днес подлежат на втора доза. И по стар български обичай всички идват рано сутринта с надеждата да минат първи. Общо практикуващи лекари в Пловдив се оплакаха и от липса на достатъчно ваксини. И политика във вторник, нови изборни правила. На дълго заседание парламентарната правна комисия прие на второ четене промените в изборното законодателство, предложени от председателя на Народното събрание Ива Митева и група депутати от Има такъв народ. Как ще гласуваме, ако парламентът утвърди тези промени? Милена Кирова проследи заседанието. Добър вечер, депутатите решиха. До 2 седмици президентът трябва да назначи новия състав на Централната избирателна комисия. Видеонаблюдение при отчитане на резултатите от изборите в секционните комисии ще има. Ще има и 100% машинен вод в секциите в страната. Депутатите отхвърлиха предложението за гласуване по пощата. Ще бъде обособен и район чужбина, но колко мандата ще носи той, все още не е ясно. Вижте повече в репортажа, който подготвихме с Цветелина Катанска. 100% машинно гласуване в секциите с над 300 избиратели ще има. Хартияни бюлетини ще се използват само при определени ситуации. Кой ще определи може или не може избирателят да гласува с машина? В избирателните секции се гласуват с машини за машинно гласуване, освен в тези малки секции, които много пъти ги коментирахме по 212 алинея 5 и при непредвидени обстоятелства. Т.е. ние махаме декларации, махаме изключения. Наистина много проблеми с машините и то вече на два поредни избора. Проблеми, които, за съжаление, няма как да ги избегнем на предстоящите
предсрочни парламентарни избори, които според всички вас се задават много скоро. От ЦИК са категорични. Извън страната машинно гласуване не е целесъобразно. За страната смятат. Централната избирателна комисия, позволете ми да го кажа, няма необходимият административен капацитет, за да може да осигури самостоятелно всички въпроси, свързани с логистичното обезпечаване на машинното гласуване. За нещо като средата на юли можем да доставим още 1500 машини, а за октомври може да предоставим колкото е необходимо. От ГЕРБ попитаха. Това, което се разиграва в момента, е някакъв фарс юридически. Не е възможно в закона да се записват неща, които не могат да бъдат изпълнени. Не е възможно да бъдат записвани пожелания и не е възможно ние да записваме хрумванията си, които, освен че не могат да бъдат реализирани, залагат големи мини под целия избирателен процес. Видеонаблюдение в края на изборния ден ще има. ЦИК ще определи правилата. Хубаво е вашето предложение застъпниците да предават по Фейсбук какво се случва. Това ще осигури повече прозрачност, но няма да реши проблема в случай на спор. И видеонаблюдението до голяма степен ще загуби своя смисъл. Затова ние предлагаме да централизираме въпроса, да го регулираме много по-ясно. Имат представители ЦИК в залата. Е хубаво да попитате дали е в състояние да бъде организирано видеонаблюдение. Принципно видеонаблюдението, знаете, като доказателство е много добре, но може би трябва да се направи в следващ парламент. Аз лично бих подкрепил компилацията от двете предложения, защото смятам, че видеозаснемането в аматьорски вид, т.е. застъпници и наблюдатели могат да заснемат отстрани. И тук целта е една единствена, именно честност и прозрачност на изборния процес и нищо друго. ГЕРБ не е против видеонаблюдението, напротив, ние в зала подкрепихме всички тези внесени предложения. Съставът на ЦИК да бъде от 15 души, решиха депутатите. Те ще се предлагат от парламентарно представените партии и коалиции и ще се назначават от президента след публични консултации и процедура, определена от държавния глава. Всички тези, които не са парламентарно представени в Европейския парламент, трябва да излязат и да съответната квота да се преизчисли спрямо реалното представителство в Народното събрание. Това е честния подход. Очудвам се защо го правите по този начин. Наистина се очудвам. Това е някакво адхок революционно законодателство за днес. Съставът на ЦИК трябва да отразява актуалната политическа картина в страната, а не да отразява такава към 2014 година. Въпросът за Централната избирателна комисия е тя професионална ли ще бъде или партийна. Депутатите решиха да има и район чужбина. Президентът Румен Радев ще връчи утре в 9 часа мандат за съставане на правителство на кандидата за министър-председател, посочен от втората по численост парламентарна група. От Има такъв народ вече обявиха, че кандидатът им за премиер, световната шампионка по шах Антоанета Стефанова, веднага ще върне мандата и няма да направят опит да излъчат правителство. Нагласите на политическите сили в тази ситуация събра Вера Александрова. Когато се потвърди, че вторият мандат е неуспешен, Конституцията дава право на държавния глава да прецени на коя политическа сила да връчи третия мандат, като не е задължително това да е третата по големина. От БСП не са оптимисти, че биха изпълнили мандата, ако президентът Румен Радев реши да го връчи на тях. Ако не бъде даден мандата, ще бъде свикан Националния съвет като колективен орган, за да решиме какво правим. Но сами разбирате, че ако утре наистина върнат мандата, шансовете на БСП да състави кабинет са ниски. Така че целият този цирк очевидно е програмиран. От ДПС напомниха, че принципната им позиция е да не подкрепят правителство, излъчено от БСП и ГЕРБ, и че биха застанали зад кабинет на партии от протеста. Йордан Цонев беше лаконичен, че ДПС се включва само при успешни мандати. Ние правим само успешни мандати. Демократична България обмислят още как ще постъпят, ако получат мандат. Не е въпросът само да вземем мандат, не е въпросът само да направим правителство. Въпросът е то да може да направи, да изпълни програмата, която ние желаем да се изпълни, т.е. да промени България. Според Арман Бабикян, от Изправи се мутри вън е безпредметно да правят опит да излъчват правителство, ако получат мандат. Мисля, че това е несериозно. След като ние няколко пъти доста ясно и официално сме заявили, че бихме участвали в нещо, което е съставило на базата на трите политически сили, които влязоха със силата на протеста.
да участваме в нещо, в което една от тези три политически сили, и то най-голямата, отказва да участва, е безпредметно. Както обявиха, от Има такъв народ утре ще върнат мандата, но Слави Трифонов отхвърли обвиненията, че се страхува да поеме управлението. Ние нямаме възможността да съставим стабилен кабинет, защото просто нямаме необходимите брой депутати и необходимите партньори, които за да се случи нещо подобно. В такава ситуация ние не можем да съставим кабинет. Съставянето на кабинет, такава ситуация, което се явява като кабинет на мълчинството, е зависимост от тези, които са част от нещо, срещу което ние се борим. Според Слави Трифонов, отминалите избори са допринесли за началото на промяната. Сега с участието на Има такъв народ, цялата система се променя. Явно няма да се промени от първия път, но от втория какъв е проблема да има избори? Това е логичният път на демокрацията, е да се справяме чрез избори, а пряката демокрация чрез референдуми. Премиерът в оставка Бойко Борисов не пропусна да коментира думите на Слави Трифонов и прогнозира какво би станало при нов вот. Радвам се, че го видях. Слави жив, здрав, с готовност да управлява. Някога при абсолютно мнозинство. Такова никой никога няма да има. Дори да приеме теоретично. Слави е първи. Не ни иска нас. Трябва със същите тези партии. Те ще са в парламент. С един, с двама, с пет, повече, по-малко депутати. Но ще влезат и патриотите вече. Тогава пак ли ще кажеме? Ами, докът не ми дадете цялата власт еднолично да ви управлявам, пак на избори. И какво лошо да отиеме на избори? Ми 50-60 милиона. Според Борисов, промените в изборния кодекс се правят за президентските избори. Какво сменяте правилата? Заради президента, за да има служебна победа. Да видим, дали ще е така. Някой като почне прави сумисъл нещо, винаги народа го наказва. Защо трябва да се променят правилата? Да не са поели някакви ангажименти към ДПС при безразборното отваряне на урни в чужбина под някакъв миловиден повод. Борисов напомни, че преди 5 години, когато отново ГЕРБ управлява, президентът Румен Радев спечели изборите по старите правила. Конституционният съд обяви за противоконституционни законовите разпоредби, които даваха възможност на партиите да получават дарения без лимит от физически и юридически лица. Промяната беше въведена през преходните и заключителни разпоредби на закона за бюджета за 2019 година, а съдът беше сезиран от президента Румен Радев. Временната комисия за проверка на управлението през последните 10 години ще изслуша утре шефа на Булгартрансгаз и енергийния министър. Депутатите решиха да повикат Владимир Малинов и Теменушка Петкова, за да ги питат кога и по какъв начин комисията може да получи поисканите от дружеството документи за строителството на Балкански поток. На заседанието са повикани още регионалният министър Петя Аврамова, шефовете на АПИ и автомагистрали, които трябва да отговорят кога ще предоставят документите за строителството, ремонта и поддръжката на магистрали. Пътища. Комисията реши още да изслуша и журналисти, които са правили разследвания по тези проекти. Правителството в оставка ще внесе плана за възстановяване и развитие в Брюксел, обяви Бойко Борисов. На заседание на бюджетната комисия вицепремиерът в оставка Томислав Дончев поиска разрешение от Народното събрание за задвижване на процедурата. Депутати от другите партии обаче настояват планът на ГЕРБ да бъде официално депозиран в парламента. За да се случи това, БСП утре ще предложат решение на Народното събрание, което да упълномощи Дончев да го направи. А специализираната прокуратура приключи разследването на водната криза в Перник. Обвиняеми по делото са бившият екоминистър от кабинета Борисов 3 Нено Димов и временно изпълняващият длъжността кмет на града по това време Севделина Ковачева. Според прокуратурата, през периода от април до ноември 2019 година екс-министърът е довел с умишлените си действия до загуби на вода на стойност близо 2 милиона лева, които са използвани за промишлени цели от Стомана Индъстри и Топлофикация Перник. Севделина Ковачева е привлечена като обвиняема за това, че не е въвела режим на водата в община Перник, въпреки че е имало писмени сигнали, че водата в язовир Студена силно намалявала.
Специализираният наказателен съд обяви бившият столичен заместник кмет по транспорта Евгений Крусев за невинен за престъпление по служба. Делото е за ремонта на столичната улица Граф Игнатиев. Според магистратите, Крусев не е нарушил служебните си задължения, нито заповедта на кмета Фандъкова. От прокуратурата поискаха 5 години затвор. Според обвинението, като длъжностно лице, той е превишил правомощията си при ремонта на релсовия път, а нанесената щета е за близо 900 000 лева. Присъдата може да се обжалва пред по-горна инстанция. В хода на делото се установиха факти, които доказаха, че проблеми има, но те са при проектантите, а не в ръководството на този проект от страна на Столична община. Целта на този проект беше основно да се обнови трамвайното трасе, тъй като там преди ремонта трамваите спираха в много чести моменти поради надигане на релсите. Вече 2 години експлоатация на това трамвайно трасе е абсолютно безпроблемно. Спокойно можем да кажем, че трамвайното трасе на Граф Игнатиев е най-доброто в София. То ще служи на всички пътуващи по него и на всички разхождащи се по Граф Игнатиев още дълги години. Пътуващи финансови мулета използват фалшиви български паспорти за пране на пари от интернет измами. Преди дни ви разказахме как норвежки бизнесмен беше измамен с банков превод за близо 8 милиона лева към куха фирма, регистрирана в България. Оказа се, подобни измами не са прецедент. От ГДБОП успешно са блокирали над 2 милиона евро, преведени от компания от Нидерландия, отново към сметка в България. В подобен капан всяка седмица попадат поне по 2-3 български фирми. Тихомир Игнатов работи по темата. Добър вечер. Добър вечер. Данните показват, че хакерските атаки се увеличават не само в света, но тук и у нас. ГДБО постъпват сигнали за десетки хиляди евро, източени от банкови сметки. За да приберат парите, хакерите използват помощта на различни престъпни групи за финансови измами. Последните данни показват, че в момента в световен мащаб действат между 10 и 15 организирани престъпни групи, които се занимават само и единствено с изпиране на пари. Стройната мрежа от финансови мулета може да прекара от няколко хиляди евро до няколко милиона чрез мрежа от кухи фирми и множество банкови сметки. За българската следа нека видим сега в следващия репортаж. Макар и далеч от България, северноафрикански престъпни групи успяват да източат сметки и народни бизнесмени. Разследвания на ГДБОП показват, че измамниците проследяват кореспонденцията между фирмите и техните контрагенти в чужбина. Когато дойде момент за плащане, те изпращат фалшив имейл с нов IBAN. За целта разчитат на два сценария. Предвид ситуацията с коронавируса или предвид това, че се проверява банковата сметка регулярната, се изисква от българската фирма да изпрати парите на уж дъщерна фирма в друга държава. По този начин българският бизнес се ощетява с десетки хиляди лева ежеседмично. Информационната сигурност най-често се пробива чрез фишинг имейли или пък пиратски софтуер. Когато вече попаднем, нашият имейл е попаднал в хакерска атака и той вече е в ръцете на злонамерените хора, те могат да манипулират данните до такава степен, че буквално на другия ден може да се събудеме собственик на моята фирма да е съвсем различно лице и моите лични данни да са затрити в системата. При последния случай фирма превежда 42 000 евро към куха сметка в чужбина. От ГДБОП успяват да блокират парите преди да изчезнат с помощта на партньорски служби и бързата реакция на собственика. В подобен капан попада и нидерландска компания, която е подведена да изпрати в българска банка над 2 милиона евро. За да вземат парите, хакерите използват услугите на транснационални престъпни групи, които се занимават само с пране на пари. Тяхната роля е да намерят финансови мулета. 1-2 милиона евро обикновено в рамките на 2-3 до 5 дни се нареждат онлайн, чрез онлайн банкирането на банката, на 10-15 различни транша към различни дестинации. Организираната престъпна група, която ще им изпере парите, тя им взима такса от около 30-40, а често и 50% от цялата сума. Използват се така наречените пътуващи мулета. Тяхната задача е да обикалят Европа и да избират държави, където лесно могат да се откриват сметки. Макар да става въпрос за хора от различни националности, оказва се, че масово в схемите се използват фалшиви български паспорти. С един паспорт се откриват няколко сметки, след това мулетата се местят в друга държава. Част от тях са истински български паспорти, но втората страница просто е преправена и имената са на дете на 2 години от региона на Варна, например. Но е подменен
единния граждански номер на истинския държател на паспорта, така че да отговаря възрастово на снимката от чуждия гражданин. В схемите са установени и българи, които доброволно са предоставили личните си данни за суми между 200 и 500 лева. От компанията Emco потвърдиха, че документите, публикувани в журналистическото разследване на Bellingcat, са истински. И коментират, че няма връзка между взривовете в Чехия през 2014 и търговските отношения на Emco по направление Украина. Три от публикуваните писма доказвали, че непосредствено преди взривовете компанията е заявила на чешките си партньори, че няма намерение да продава боеприпасите, които съхранява в складовете на IMEX. Също така било доказано, че взривовете по никакъв начин не са засегнали материали, които са собственост на Emco. От компанията коментират, че тези три документа са част от цялостна преписка, която би трябвало да разсее всякакви съмнения, твърдения, както относно намеренията на Emco, така че целта са били именно мунициите на дружеството. Сега за коронавируса и продължаващата пандемия. Жизнено важни доставки пристигнаха в Индия, където от дни в болниците не достигат легла и кислород. Смъртните случаи в страната наближават 200 000. В предаването на БНТ Светът и ние, българката Биляна Първанова, която живее в Ню Делхи, съобщи, че мерките в страната са много строги, а ваксините вече са безплатни. Първата международна помощ за Индия е британска доставка на апарати за обдишване и оборудване за кислород. Местен представител нарече помощта капка в океана. Помощ на задъхващата се система пристигна и така нареченият кислород експрес. Влак със 70 тона от животоспасяващия газ пропътувал 1200 км от централен индийски щат до столицата Ню Делхи. Влакът достави резервуари с кислород за болниците в града. Отчаянието там завладява все повече хора. Баща ми е в много критично състояние. Не получаваме помощ. Имаме телефонни номера, но никой не отговаря. Моля, помогнете. Баща ми умира. Не мога да понеса друга загуба. Вчера загубих по-малкия ми брат. Ръководителят на Световната здравна организация Тедрос Гебрейесус описа ситуацията в Индия с думите «Отвъд сърце раздирателното». Според организацията, част от проблема е, че много хора се втурват към болниците, защото нямат достъп до информация или съвет. Паркинги се превръщат в импровизирани крематориуми заради нарастващия брой починали. Българката Биляна Първанова е университетски преподавател в индийската столица. В предаването «Светът и ние» тя заяви, че причините за сегашната ситуация в Индия според нея се преплитат. Става дума за население от над 1 милиард. Мерките са много строги, но доколко се спазват не се знае, казва още преподавателката. В момента никой в Индия няма право да излиза. Едва вчера е било обявено, че ваксините ще бъдат безплатни. Обещанията са, че от 1 май ще могат всички, които са навършили 18 години, да се регистрират за вакцинация, което така дава надежда, че нещата ще бъдат овладени бързо. А за сега е по възраст. Има мобилни приложения, в които човек може да се регистрира за вакцинация и съответно да проведе тази вакцинация. Ню Делхи е в карантина до 3 май. Здравните власти препоръчаха да се носят маски и вкъщи. Важно за всички, на които им предстои пътуване към съседна Турция. От четвъртък вечерта страната минава в режим на пълно затваряне до сутринта на 17 май. Целта, според президента Реджеп Ердоган, броят на новите случаи да падне под 5000 на ден, за да се избегне изоставане от Европа, която постепенно се отваря. Работа спират всички търговски и бизнес обекти, които не са от първа необходимост. Магазините за храни ще работят от 10 сутринта до 5 следобед. Супермаркетите ще бъдат затворени в неделя. Единствените, които ще бъдат освободени от мерките, са чуждите туристи. България се готви за началото на летния туристически сезон. Какви са опасенията и очакванията на туристическия бранш? И как ще влизат туристите в България? Цанка Николова по темата. Добър вечер!
Добър вечер. Българските туроператори и туристически агенти са обезпокоени от липсата на информация кога ще бъдат отворени двете програми за подпомагане на засегнатите в бранша. Те допълват, че са най-пострадалият сектор на икономиката и единственият, който вече повече от година не работи. Въпреки това всички са в трескава подготовка за летния туристически сезон, а нова заповед на здравния министър в оставка ще регламентира вариантите за облекчено влизане на туристи у нас. Те са три, с вакцинация сертификат, който да показва, че човек има поставена ваксина, одобрена от Световната здравна организация. Вторият вариант за влизане у нас е с отрицателен PCR тест или с бърз антигенен тест, който попада в списъка от Европейския съюз, който е утвърден за тестове с най-висока надежност. Третият вариант е наличие на документ за преболедуване през последните 6 месеца. След като заповедта влезе в сила, всеки, който притежава някой от тези три документа, ще може да влиза в страната без да подлежи на карантина или без да се налага да прави PCR тест, а иначе днес премиерът в оставка Бойко Борисов проведе среща с представители на туристическия бранш. Вижте и подробностите. Заповедта ще важи за всички, които влизат в страната, и чужденци, и българи. Български граждани винаги може да влезе в България. Въпросът беше при какви условия. Сега те се изравняват и няма значение откъде идва човека. Ако притежава някой от тия три документа, той може да влиза свободно в страната. Представители на туристическия бранш коментираха, че очакват по-добър сезон. Утрояване на туристи от Израел, удвояване на туристи от Великобритания, удвояване на туристи от Европейския съюз и Русия спрямо миналата година. Тоест ние вече, ако говорим с числа, ако миналата година за периода май-декември сме имали около 4 милиона и 300 хиляди чужденци, които са влезли в страната, ние вече планираме над 9 милиона да влезнат до края на годината в страната, което след себе си води и огромен икономически ефект. Страната ни има готовност да даде началото на летния туристически сезон. Според бранша имаме нужда от реклама, за да стане ясно, че България е безопасна дестинация. Ние стартираме кампания за лято безопасно 2021. В момента всичко е заредено в социалните канали, включително и на нашите съседи на балканските страни, на приоритетните пазари. Премиерът в оставка Бойко Борисов видя добър знак в това, че Руското министерство на туризма е наградило нашия вице-премиер и допълни. Да, ние искаме шпионите, но туристите са им добре дошли и ние ще направим всичко възможно. Те се чувстват прекрасно в България. За да е по-спокоен и по-сигурен летния сезон, започва и вакцинацията на туристическия бранш. Всички, които са подали заявление да бъдат вакцинирани, ще бъдат вакцинирани от началото на месец май, за да може спокойно да работят в хотелите и по Черноморието, и в страната. Утре правителството в оставка ще обсъди удължаване на извънредната епидемична обстановка, а Здравната комисия в парламента ще разгледа предложение за нов пандемичен план. Хората ще могат да видят кога и какво предстои. Ако имаме тази предвидимост, това е добре и за бизнеса, това е добре и за хората, това е добре и за училищата, това е добре и за културата. Макар първоначално критериите да не са много точни, с времето това ще се променя, заяви още доктор Симидчиев. И още за мерките у нас, нова схема за връщане на учениците в училище, предлагат от Образователното министерство. Идеята е присъствено в училище да са едновременно 5 випуска вместо 3, както до сега. Така от 10 май в класните стаи трябва да се върнат 5, 6, 9, 11 и 12 клас. Седмица по-късно, на 17 май, се планира да се върнат 7, 8 и 10 клас, а 6 и 11 да продължат да ходят присъствено на училище. Присъствено ще продължат да учат най-малките ученици, както и тези, които се обучават в слети паралелки или в случаите, в които в училището има само една паралелка от випуск. Разбира се, остава изискването отделните паралелки да не се засичат и да се спазват всички мерки. Европейският парламент трябва тази вечер окончателно да гласува споразумението за търговия и сътрудничество между Евросъюза и Великобритания. Резултатите от гласуването ще бъдат обявени утре сутринта. Търговското споразумение, припомням ви, влезе временно в сила в началото на тази година. Преди това то беше ратифицирано от британския парламент, а евродепутатите го одобриха временно и поискаха по-дълъг срок за окончателното му гласуване. Като част от ратификацията, Европейският парламент гласува и резолюция. В нея се казва, че евродепутатите приветстват сключването на споразумението, което ограничава отрицателните последици от оттеглянето на Обединеното кралство от Европейския съюз и създава рамка за сътрудничество. В същото време евродепутатите наричат Брекзит историческа грешка.
Споразумението ни дава гаранции, че можем да покажем и зъби чрез правно обвързващия механизъм за уреждане на спорове и възможността да предприемем едностранно мерки, ако това е необходимо. Нека бъда ясна. Не искаме да използваме тези инструменти, но няма да се поколебаем да ги използваме, ако е необходимо. Историята на един италианец трогна стотици хиляди в родината му и по света. Наричан Робинзон Крузо, 82-годишният мъж, живее сам на малък остров от архипелага Ла Мадалена от десетилетия. Но сега е принуден от властите да го напусне. Петиция в негова защита беше подкрепена от 70 000 души. Това е пазителят на остров Бодели. От 32 години Мауро Моранди обитава сам това къще от рая. С неговия великолепен плаж с розов пясък. Това е домът му, близо до морето, близо до звездите, далеч от света. Историята му е като на Робинзон Крузо. Преди повече от 3 десетилетия, учителят по физическо от Модена решава да промени живота си, уморен от консуматорството и политиката. Потегля на плаване към Френска Полинезия, но катамаранът му се поврежда, акостира на Бодели и сърцето му е пленено. Остава там до днес. Познава всяка скала, растение, животински вид на острова. Вярва, че човек трябва да пази природата. Живее в бомбоубежище, останало от Втората световна война. През годините получава множество предупреждения да напусне. Властите го гонят от тук, за да премахнат азбеста от съоръжението. Планът им е да превърнат острова в обсерватория за околната среда. От 21 години се боря с тези, които искат да се махна. Уморих се от това, затова си тръгвам. Дано пазят Бодели, както аз го пазих. Ще живее в малък апартамент на съседния остров Мадалена. Пред британския вестник Guardian отшелникът казва: «Животът ми няма да се промени много, все така ще гледам морето». И ще чака деня, в който може да се завърне в своя рай. Днес е Велики вторник. Според църковния канон, той е отреден за смирение и поучение. Според евангелския разказ, през втория ден от Страстната седмица Исус Христос дал последните си нравствени напътствия. За съжаление обаче пак стигаме до проблем. В навечерието на Великден с опасен покрив, който във всеки момент може да се срути, посреща празника и своя 120 годишен юбилей храмът в Дубнишкото село Бистрица. Сумата за ремонта е непосилна за хората в Бистрица, които дори организирали дарителска кампания и събрали около 2000 лева. Нужни са обаче над 360 000. Още от Антония Сокалинска. Тук хората са вярващи. И на големите празници много хора посещават черквата. И тази година служба за Великден в черквата ще има, въпреки опасния покрив, който може да рухне върху главите на миряните. Там вътре има едни пукнатини, които всеки път оглеждаме, дали не се увеличават след всеки по-пороен дъжд, така наблюдаваме. Притеснени сме, определено сме притеснени. Ние храма няма да го затворим, ние ще продължаваме да си служиме. Въпреки всичко, сега Бог да ни пази. Това е решението. Няма на друго какво да разчитаме. Преди 2 години при ремонт за отстраняване на напукана мазилка в храма, отец Георги Гелов установява, че носещите гради на черквата са изгнили сериозно. Консултирал се с 2 архитекти и строителен инженер. Заключението на експертите. Сградата е опасна за с риск от срутване. От години кръстът върху купола на черквата е наклонен на една страна и при всяко леко земетресение се накланя още. Храмът обаче не затваря врати нито в делник, нито в празник. Ако се разчуе, може да се яви някой голем дарител, ние разчитаме. Отец Георги има нужда от помощ за изготвянето на проект за ремонт на покрива, с който да кандидатства за финансиране по някои от европейските или национални програми. Жителите на Бистрица не губят надежда, че по Великден стават чудеса. И сега към времето. Какво да очакваме в празничните дни? В студиото вече е Павлета Тързиска. Надявам се с добри новини. Здравей! Добър вечер! Да, въпреки, че времето е и ще остане типично пролетно. Тоест, изключително променливо. В петък ще има райони с дъжд и гръмотевици, но в събота и неделя, като по поръчка, ще бъде слънчево с почти летни температури. В следобедните часове на Великден обаче, както и през нощта срещу понеделник, се очакват гръмотевични бури. А за времето през следващите дни, още информация след малко в прогнозата.
Той ще има от всичко. Благодарим ти. Пролет, да. Още веднага след новините. Любопитни данни сега. Рекорден брой участници са се включили в кампанията за броене на връбчетата, която се проведе на Лазаров ден и за която вече ви разказахме. Общия брой на връбчетата, които са преброени тази година, е 11681. Най-много са домашните връбчета, съобщих от Българското дружество за защита на птиците. Най-много връбчета са регистрирани в дворове на къщи, следват междублоковите пространства, парковете и тихите улички. Ясно е коя е водещата новина в спорта днес. Димитър Барбатов, кандидат за шеф на Българския футболен съюз. И още две големи имена, които са част от екипа му. Нора Шопова ще ни каже повече. Здравей! Добър вечер и от мен. Димитър Барбатов се кандидатира за президент на Българския футболен съюз. Той ще се бори за гласовете на клубовете на предстоящия извънреден конгрес на 25 юни. В екипа му влизат Мартин Петров и Стилиан Петров. Още за намеренията на Барбатов и екипа му след минути в спортните новини. Благодарим, ще гледаме. Той каза интересни неща на брифинга днес. За финал нещо красиво. Професионални фотографи и любители от целия свят уловиха най-красивите кадри на първата за тази година суперлуна. Тя се нарича още розова, защото съвпада с цъфтежа на розовите растения флокс в Съединените щати и Канада. Априлската суперлуна е толкова голяма и ярка, защото по това време спътникът на планетата ни е най-близо до Земята. Следващата възможност да бъде наблюдавано впечатляващото явление е на 26 май. Още новини четете в сайта ни bntnews.bg и в мобилното ни приложение. Не пропускайте референдум от 21 часа. Хубава вечер от нас. Довиждане!